Не снимай, бе. Кой да снимам? Фотограф може да види. Къде снима? Може. Топката следи. Топката. Е това първото нещо. Да я, аре тихо. Това точно до тиквата. Ето това беше. Ето тук ще ударихме оператора по главата, ако не сте разбрали. Ама целият мач ли ще? Да ви разказвам, да ли? Ще моли да не влизате в кадър. Публиката на хубава. Публиката на хубава на терена, не им харесва футбола. Ай, играйте, бе! Йогите е пиян, не може да игра, замете му. Дайте му червен картон. На половин час ли тук? Половин час, да, до 10. 4 без 10. Ами, това е 14:40. 4 без 10. Илия, Пете, Илия! А Пете, здраво! Мая на лорд удари! Гази ги там пред на бе. Трагедия. Теша е? Е, Грик. Взима, ето. Бой го оператора. Не ще Стоеше будиш ти камера. много по-удобно. Не влизате в кадър. Поне ще ми е по-широко. Ти не можеш да носиш, не да облечеш само. Дай да сложим на Иво. Някой му сна топло е. Къде да му го сложим на Иво? Ай си носим някакви вкъщи, а? Не е мой тип Иво. Клери. Само го постигнеш. Така е. А да го държа? Продава ли самите? Вече съм закачал. Ай, целуй вече. Отиваш на ски. Тежък е, Илия! Извинена си. Ще се биете ли? Не сме публиката, футболистите. Виж къде е топката, бе. Айде, няма сега да ти знаеш къде е топката. Леле! Виж къде е топката. Е, как да я снимам там? Снимай дълги къде е. Добре, веднага. Не, снимай движението по Вече беше терена. трябва да го Ето кажеш. стрикти се осъществява. Малко ли беше точно къде снимаш Няма, за няма. продължавата? Срам няма, ние снимаш, ние сме пияни още и тя. Да не е лесно. Накари брачетки на така ки тича. Добро утро! Аре да говориш с имена, защото... Тук сега друга брачетка няма. Откъде знам? Не, разбрала, ще ви говори, бе. Разбрах, бе. Не ти! Сега не е разбрала. Леко не бутай дървото. Айде, скарате топката, не може да снимаме. Какво ли, бе? Това вътре ли беше, бе? Кой кога влезе на вратата? Ама аз не виждам, аз гледам тук, затова. Да! На такива, дето викат на топката тиква. Айде, Димитре. Или тарлеш. И на... Ами те, шо не може да те познава с нощ, че ти пееш една пресметка. Абе, Каква рода ти е? Питай Илона, питаш мене. какво, Йоана? Иска да те пита това, където отварят пресметка, как се Гледа вика. на матч. Не, аз Яна иска да те пита. Няма някой да води право да снимаш. Кажи.
Кой ти снима, бе? Ти даже не влизаш в кадър. Не, нищо. Она влезе в кадър, ке ме пука дисплея на телефона. Е. Да, и? Е. Ага. Ми аз тогава може и да ни да. Ръгби. Добре. Добре. Айде, ще... Добре. Айде. Супер. Не си на работа до вечера. Не. Като поръчали музиканта да е там до вечера. Що не пази тогава? Искам напред да играя. Заси на вратата, там си правеше помпиш, ман. Велко, моля да стига си клатил. Класен, когато ми пеехте умни вратарче. Ау! Но в дъжда. Ага. Да, ние бяхме там. Извини ми се. Йога, Не втората си. кой? Сашо Жълт картон. Диков. Сега чакаме Дани да пропусне на празна врата и после заставаше него. Да. Ама верно Ама така той е съм. от другия отбор, бе. Не, Кои са отборите? Сини, червени. 2, 4. Добре. Дани, Иви Любе. и Любе. Не, ще ви убивам. Иво, Мони, Ичо и Лучо. И манга. И аз. Да, вратаря. Вратарият. Добре, ликбот. Това му е трудно. За да им е по-топло. Да. Ох! Не го убивай! Главата му трябва. Федор Рокин двете куковици. Станахте много куколици. Също съм казал. Дарко, стига клатил, бе. Как го не казали преди 12, май го прави там да се закара. Аз се събудим. Пау! Ай. Няма да се изказвам. Защо? Като сета с нощи. Ау! Минават вече. Още веднъж го бутни този кол. Има да е полза, бе. Ау! Бактерията така. Боли. Реклама, когато е правена... Това полза може да дадем продължение, видим колко време са изгубили, бе. А, така. Един по един почна да свалят по нещо. Ама той тук след малко гол ще стане. Това уиски трябва да излезе. Ама виж как, снимай го така. Снимах го. Образцова контратака. Моня продължи много добре.
Това е! Чисти! Ти играят за 0-0 вече. И ги посрещни. Верно ли? Има си гости. Ау! Къде е топката? Не знам, питай пиянче. Е там. Още веднъж ми кажеш така. Айде, такова. Бога не може да оди. Иде мънга! Мънга, пак ги преш, мачо мънга! Така ще го направим, да знаеш. Дрилове се прави, че Бре! Кой бе? Опа, Дарко! отиваш по стойка. Да, беше добре. Айде да го почваме. То ще е странно да ги направим всичките елементи перфектно. Скай. Йоанче, вие така можете ли? Не мога да те гледам в момента. Вземи се, гръмни. Стави, да. Айде да го оцелиш! Где ти суска бе? Сваля! То старай ми вътре си това. Ти ги са закачи тук. Бени идва повече. Ние го направихме един път. Край, това е. Той ще пай. Ай, чакай, ела да помагам. Ела! Не направихме го, да видели. Пай. Идвам. Не, може да попадне вътре, важно е тук, нашето поле какво става.